Ако си търсите бизнес клас лаптоп Lenovo, имаме няколко предложения за вас. Тук имаме T560, 6-та генерация Intel, T570, съответно 7-ма генерация и T580, отново 8-ма генерация Intel. На първия за 399 лева имаме i5 6-та генерация, 8 RAM, 256 SSD, Full HD матрица, без забележки, 2 броя батерии, 3-клетъчни с малко износване и 6 месеца гаранция от нас. На втория модел T570 имаме i5 7 генерация, 8 RAM отново, само че DDR4 по-новото поколение, 2 SSD-та, Full HD матрица отново, със съвсем лека забележка на матрицата, която трудно се забелязва, 6 месеца гаранция, малко износване на батерията, клавиатурата има кирилица за 449 лева и на най-новия T580, който има 4K матрица, отново с една съвсем лека забележка, леко матиране на екрана, една батерия 6-клетъчна със съвсем малко износване. Имаме i7 тук, 8 поколение, 32 RAM, 512 GB SSD на Samsung, 4K матрица матова, просто едно доста добро лаптопче на Lenovo, 699 лева, готов инсталиран, гаранция 6 месеца. Ако някой от тези машинки ви харесва, можете да ни пишете или да си пуснете поръчка в нашия онлайн магазин, има ги там.